Здравей! Добър ден! Какво те води насам? Аз карам хилядарка. А за тебе нямаше ли истински мотори? Това мислиш, че не е истински мотор, ли? Това нещо може да те научи на контрол, на самоконтрол и на още много неща, които дори не подозираш, че може с твоя мотор. И този мотор няма да е бърз само на правата. Този мотор ще бъде бърз и на пистата, и ще бъде безопасен в града, ще бъде безопасен извън града и ти ще се прибираш всеки път у вас спокоен, в безопасност. И това нещо как мога да го постигна? Идваш в Мотоакадемия на училище, Мотоакадемия? motoacademia.bg. О, Идваш, даваме ти мотор, даваме ти екип, даваме ти екипировка, която ако нямаш, разбира се, ще осигурим и започваме да се учим. Ако искаш, мога да ти покажа и сам да решиш дали да поемеш контрол. би било интересно да видим какво пък толкова ще направиш с това дребосъче. Сега ще ти покажа. Стой и гледай.